Както ме гледат, според вас на колко часа съм. Заради тия моите съквартиранти, един не спре да хърка, ама бушониране направо много хъркаше. Много хъркаше. То поди мене, през 5 минути диария ли имаше, не знам, до кенефа, но вратата е тънка и се чува всичко. Направо беше смрад, страна ми жега. То смърдеше отдоле, ама смърдеше. Ти направо вчера, как си влизам, но направо очите ти люти направо. Не, много смърдели ора. Добре, ще днеска си бегават тия двамата. Тока е смърди и тока е хърк. Пах ти смрада. Те това минуса на хостелите, че може да се паднеш с много големи тапанари и нечистоплътни копалета. Сега другия плюс е, че без пари, ама ако се паднеш такива гадняри, отвратително. Значи сега трети ден, добро утро, този път нормално, отивам да пия кафенце, взема нещо и ще ходим към зоопарка. Днес цял ден ще сме около тази част около зоопарка, понеже е много голям. Около него има доста готини сгради. И да, айде ходим. No. Ale mówię, że będą łazić. Ale ja w ogóle słyszałam, że już od... Нека ви направя един аутфит чек. Значи, за 4 евро, за 8 лева, то сами, че не струва. Ама като ти кажеш 4 евро, ще го прежалиш. Ма много ган. Все едно... То ти хареса, то не знам. Срадане. Като го хапна, трефа на градския, мисля за 6 или 7 спирки. Спирката му е там долу, на 2 минути. Отивам да гледам капибари и жирафи. Така да, ако са пуснати, защото е много студено. Значи стигнахме вече в зоопарк, където трябва да съм. Ето го отдясно. Ще ви покажа една сграда. Сградата е ето там. Тя е била най-голямата стоманобетонна конструкция в света през 1913 година. Представяте ли си? Куполът е с диаметър 65 метра и е по-голям от този на Пантеона в Рим. И тази сграда е символ в списка на ЮНЕСКО я има. И да, вътре мисля, че като театър. Ето това тук, дългото, се казва Иглика, което няма представа за какво е. Ама е много дълго. Не знам дали мога да прецените на камерата. За зоопарка, това е най-стария зоопарк в Полша, от 1813 година. Вътре също има африкариум с африкански животни. И интересен факт е, че има 18 метров тунел, в който на теб минат акули, костенурки, скатове, всичко. Това ми ще е входа. Не е това. Входа май е по-надолу. Сега ще влезем го разгледаме. Часът в момента е 11 часа. По картата ми се вижда доста голям зоопарк. Ще видим колко време ще се забавя в него. И да, айде! Информацията, понеже билета не ми беше пуснат и ми го оправих, защото аз платих и нищо не стана. И сега ето го тук да се сканира. Сега жена, че ми го сканира. Hello! Бай! Значи в момента съм тук, където е червеното. И мисля да започна от
лаво, така, да го задгода целият пост по средата. Мисля, добре да е. Значи започваме с камилите. Ето е това гърбова. Майко, а как ме рише тука? Майко! Някакви много малки мишленца, гледайте колко са. Иска се сбиеме, май. Ела, бе. Значи сега това къде ще покажа не е за слаби сърца. Да видите тия сурикати какво едат. Мишки се Йоу! Опа! Опа! Значи е тази голямата сграда. Ето там. Я прикарваме с тунелчето. Ще отида в него накрая. Сега бяхме при прилепите. И сега отиваме надолу. Или там мисля, че има някакви зайци. Гледайте какво служи, магаренца. Ого, ти си добро конче. Ами. Изринаме, бе. От ме направи. Ела тук. Ела тук. Те това е риба. Огромна. А тия риби са прозрачни риби. Не знам дали мога да ви хвана на камерата. Обаче наистина са доста прозрачни. Има нещо като змияли, като червей. Ама е някакъв вид риба. Виж, че е редфиш. Само гледайте каква червена пирания има тук. Очите са направо на кръв. Вече целият аквариум доста яко направен. Всичко тук са в стени. Доста хубаво. Тук има един скат, виж го само колко е голям. Колко целият камък. Огромна риба. Значи като цяло самия зоопарк за момента доста ми харесва. Сега ще влизам в терариум. Тук ще летат пеперуди. Да, терариум ще има пеперуди, ще има и гущери. Е в тази голямата сграда. Не знам дали я виждате. Ай, виж само с влизането какво има тук. Един крокодил. Много мяза на динозавър. То си е вид динозавър, според мен. Само искам да видите този гекон как се е скрил. Искам да се опитате да познаете. Направо се е скрил с камуфлаж. Не знам дали мога да намерите. Дай ми 3 секунди. 3, 2, 1. Ето го, ето тук. Погледнете го. Не мога да го познаете. Отдалече няма шанс. Сега вече знаете къде е и лесно го намирате, ама преди малко не го намерихте, а? Вижте му самата глава. Как гледа. Сайдай. А ето го и брат му. По-големия варан.
Двамата нямат нищо общо. Сега започваме с насекомите. Моля, който е гнослив да не гледа следващите минути. Тук почваме с хлебарки. И хлебарки, само вижте на там какво става. Е това да ви е в леглото. Мадагаскарска хлебарка съскаща. Това си помислих, че синя и зеления гущер са истински, а то това е отражението от ето тук. И си викам, бахте огромните гущери. Ами сега продължаваме с едни доста отровни животни, а именно паяците. Аз преди съм гледал няколко паяка, но те умряха, защото не мога да гледам паяци. Този господин. Лично не знам дали мога така да правим, ама... Само вижте какво отвратително животно има тук. Отвратително. Това е гущер, обаче без крака. Като смия прилича. Това е било костенурк. Това е огромно. В сравнение с моя крак. Това са един от най-големите костенурки в света, май. Огромни са. Добре, много мразим да има такива стаички. Отгоре да пише какво е животното, зелено, кафяво, оранжево. И да гледаш да не мога да намериш. Много се дразним. Буквално гледам от 20 минути, тук нищо не намирам. Къде са тия животни, не знам. Или ме пранкват супер. Много добър пранк, не знам. Или аз съм малумен. Буквално няма нищо. Оп! Там горе има някаква змия. Рано този зоопарк доста готин, защото буквално като някакво паркче. Заградено и се разхождаш. Значи почти никъде не съм стигнал, вече е 1 часа. Ето ще има една карта, ще покажа. Значи аз тръгнах ето от тук, от главния вход. Така заобиколих тук, цак, вътре още не съм влизал, ето тук е най-якото. Тук заобиколих при вълците. Повечето животни ги нямаше. Бях ето тук, в терариума и сега в момента съм ето тук. С мен трябва папагали, ама сигурно студено и не знам дали са тук. Ще заобиколя така цялото, ще се върна насам, през това и накрая влизам тук. Тук. Дайте пипно. Смърди на... много гадно нариш. Трябва на маймуни, ама нещо не ги виждам. Ще има те и ядене. Хапвай. Мани, направо му цунат. Дръж го е. Сега е време да влизам ето в тази огромна сграда. Тук е цял аквариум и има тунел, който е 18 метра дълъг и на те плуват разни рибки. Айде да влизам.
Малко да се стопим, че навън какъв е студ. Значи в момента храната е тази кола. Ето ги хората. Гледайте колко риби има само. Гледайте какво става. Значи тази сграда не е нормално огромна. В момента отиваме под земята, ето тук. Тук има и някакви други животни. Майко, вижте само аквариума. Той е огромен и надолу продължава. Аз мисля, че е само отгоре. Значи в момента сме в африканската част. Тук има хипопотами. Сега отиваме в сърцето на Африка. Това е африкариум се нарича. Гледайте какво става. Тук значи сигурно е 20 градуса, навънка е минус вътре. Тук се почва с животните. Вижте какво малко еленче, по-скоро сърна. Не знам колко ме чувате, ама тук трябва да има хипопотам, обаче го няма нещо. Има само патици. Ето го хипопотама. Тук отдясно има много риби. Ами те са били два явно. Не е бил един, даже има още един. Три са. Сега отиваме към пингвините. Ето тези риби са супер отровни. Не знам колко ги виждате. Майко, това е гигантска риба. Вижте ми ръката, вижте рибата. Тук има сиел, тюлен. Между другото, доста малки. В Ню Йорк, като беха доста по-големи. Тия тук са доста мънички. Ама са много умни животни, много умни животни. Дали не са медузи, Спомням си преди години, един приятел Яни, преди 7-8 години ме оцели с една медуза през окото. Няма ви кажа каква болка после имах. Не знам как се казва тази риба, ама съм навиждал по нещо на Geographic и по нея лазат такива шаримп. На български не знам как. Сега ще ми напишете, че си говорил на английски, като не се сещам, ще кажам на английски. Нещо сега влизаме в тази тропичната зона. Тук ми ще са пуснати животните. Няма да ви казвам каква влага е тук. От този студ отвън, тук направо камерата ми преди малко много се изпоти. И затова снимах от телефона. Много е влажно. Ама сигурно за тия растенията виреят, защото са някакви специални растения. Значи това мисля, че е водна крава, ама не съм сигурен. Това е огромно животно. Мисля, че е водна крава. Трябва да видя в интернет. Значи това беше от африкариума, аквариума, всичко в тази огромна сграда. Сега отивам към една сграда ето там на ЮНЕСКО, която е списка на ЮНЕСКО. Ще разгледам отвън, в смисъл няма да влизам вътре, то просто е една зала за събития и такива работи.
отивам към друг милк бар, да ям още полски ястия. Той се намира на центъра, така че трябва да си фана градския. Той е 30 минути градски до центъра. И да, айде смен към сградата. Забравя спомена, на зоопарка му давам 8 от 10, защото хубав е, голям е. 8 от 10 може би, защото нямаше всички животни, нямаше почти никакви маймуни. Не беше, ама то нормално, в смисъл зима е. Жирафи нямаше, въпреки че го имаше на картата. Не ми е чудно тия жирафи къде ги държат. Сега в момента ми е супер неловко, защото тия хора ме гледат. Но, какво да се прави? Реално, тази сграда няма да хода, то няма какво да се види. Отивам в момента на един надлез, да си взема градски от другата страна. Да, направо отивам да ям. Значи, да ви кажа, в колко часа ви казах в 11, че дойдох в зоопарка. В момента е 3 часа. В момента е 3 часа. 4 часа съм бил в зоопарка. Доста ми се видя, по едно време много ми писна. Но все пак съм дал 15 евро да го видя. И нямаш как да се откажа. Сградата има и в списка на ЮНЕСКО, кой му е интересно да се гледа в интернет. Видео съм я на живо, това ми е достатъчно. Дай да ходим да ядем. Значи седнах в заведението. Изглежда доста готино, всичко ставаше онлайн. Тук съм си поръчал лозова сарма с домат и месо, доматена супа с ориз, компот и чакам пироги. Сега ще ги пробваме заедно. Това е доматена супа с ориз. Мисля, че си това с много домати. Сега ще пробваме. Много добра. Много. А сега всичко, което съм продал тук в Полша, не е много хубаво. Ще ме на страна. Да пробваме и лозовата сарма. Между другото нямаше хляб в менюто, не знам защо. Това е обикновена лозова сарма, ако мога да видите. Топиме така хубавичко. Нищо необичайно. Да, на супата й дам 10 от 10, но това му дам 8. Българските по-ми харесват. Гледам постоянно на там, защото се чакам и другото ядене да дойде. Това... между другото, всичкото ми излиза, 10 евро ми излезна, което е много добре. Вчера ми излезе с супата и пирогите само, по има базар, ми излезе същите пари. А тук съм взел и сок, и лозова сарма, и супа, и пироги. Даже ето е сметката. 47. Пробваме компота. Това е отвратително. Не е хубав. 3 от 10. Въобще не ме кефи. Но той направи идвам тук на закуска. Пробваме други работи. Значи взех го това, сега ще пробваме пирогите. Това са пироги с гъби, мисля, че не запомних. Крапуска и гробами. Сигурно с гъби. Варени са, сигурно са много тестени. Изглежда много гадно. Миришат, що годе добре. Много са добри. Значи това е с гъби и с неко сирене. Аз обаче нещо какво ще направя. Ще ги сипя тук, къде беха при доматите. Само тия поляци около мене да ме гледат странно, ама
много повече ми харесват тия от вчера. Тия от вчера бех с люто. Ти са много по-свежи. Това дете там ме снима в момента. И майка му ме гледа. Явно чакат да видят каква ще ми е реакцията. Много е странно, като влогваш и всички те гледат отстрани. Буквално всички ме гледат. Ево ние там. На това дете шапката ме снима. Ще поседа малко ме изнаредят работата, че имам 27% на камерата и ще хода сигурно на центъра среда. С ходата тома ще се стъмни. Много седна да пия една биричка и се прибираме. Ай. Hi, I'm Andy and this is Nick and we're from Nottingham in the UK. Yeah. Значи те са от UK, сега запознах с тях на бара. I just speak in Bulgaria. Okay, yeah. Yeah. И сега си говорим за доста общи работи, как те пътуват, това и просто реших да пусна камерата да записваме всичко това. Thank you. That's a lot of dark. Hope you haven't got far to go. What? Hope you haven't got far to walk back. Yeah. I live 5 minutes from here, so it's close. Excellent. Yeah. iPad, porter wędzony, and how in English. It's okay. Okay. Country. We're in your country. This is it. Want some more? Значи почваме No, I don't like it. с номер 5. Америка ИП. You are. No, it's too liquid. Адличите от техния сайт. 7% алкохол. Горе-долу става. Сега почваме към доста тежките. Шести номер. Това е 12%. This is 12%. Okay. It smell like dead. It smells like dirt. What's your percentage of yours? Mine's only 6%. You wanna try it? Okay. Go on then, Chris. Let's have a. You wanna say hi? Oh, I could drink that all night. No, you have Oh. the chocolate one, don't You like- That is You can so keep it. nice. You can keep That it. This is the strongest beer I try. Yeah. 12% is Smooth. That is very smooth. is strong. I could get into a lot of trouble. Like the taste Very is smooth. No, it's not strong. It's just smooth. The alcohol, you can tell it's Like strong. fruits. Yeah, but it's like if you drink. I drink a lot of whiskey. yeah. Ice cream. Yeah, but it's not taste like a beer. Like the beer need to be more. No, this is a stout. Though, what is it? A porter or a stout? Or Here on stuff. here on stout. Stouts. Yeah. If you've ever tried, have you ever tried Guinness? Guinness is compared to this. Guinness is only 4%, and it's got a bit of a bitter taste to it. It's so strong. Try it again. You can tell the alcohol difference between. You haven't got that, but Yeah, try that's- this one. That one is. Try that one compared to that then. That's licorice. That's licorice and only about 5%, 4-5%. 7. 7. This is a beer. This is. A pudding. It's more like wine, isn't it? Yeah, Yeah. yeah. It's like a strong coffee. Yes. Number 7. Значи Oh, това е that's this one. 3,4% алкохол. Ще изсложа някъде снимка. This is a beer. I think this one's is this one number 7 or 7. 7. 7-3. yeah. Try it. Let's have a sniff. Аре му видим неговото мнение на разбирача на бири. Just black item. Айде го видим. It smells like an IPA.
got that type of... 3% алкохол. Вика, че на 15 не го усеща. Даже го напием тук, то после може да се прибере. Жената. Oh, the colour doesn't match the taste. The colour doesn't match the taste. Yeah. Значи сега имаме, следващата е опушена бира, тя е 10% алкохол. Ще я сложа някъде на екрана да я видите. Мале мерише на... Не. Oh, No. that is strong. That's No, got I a got good No, I got flavour. That's got a good smell to I it. like more this one. Yeah. No. It smells very antiseptic. Over to you, Chris. For me, maybe this is the worst one. I can understand why. Yeah, maybe I never. That's more. You said dirt before. Yeah. That's more dirt than any of them for us. More earthy. We like doing this. We like trying different. We bought a flight. We bought didn't one we? for home, so if we go out to our local supermarket and we see different ones, four craft we buy beers. different beers and we try. We also try it with bottles of whiskey, which isn't good. Of 4 and 5% dark, but then there's a lot of those. So like that. We've had Значи това са техни крафт бири. В България май не сме виждали такива, не знам. All of the UK think that Обаче аз май се напих. Това не е силната Yeah. 15%. Peroni. they think that is I never tried this. Never tried it. Italian. Yeah, Italian. They think that is Micah D. Deata. Да. And one more. This is when we are cheers each other, we say на здраве. Nastrava. На здраве. Nastrava. На здраве. Nastrava. I hope it's a Running. Oh, not running. I like the picture. That's the Guinness. Вижте му снимката само. Пияница. In Bulgaria, Wrong picture. so in Bulgaria, Yeah. when you're addicted, like not addicted, but Yeah. when you like alcohol, Yeah. we say pijanica. Pianita. Yeah, pijanica. Pianita. Yeah, it's like when you like, let's say you like a lot of beers. Yeah. So you are pijanica. Pianita. Той е пияница. Yes. Излизаме от бирарията. Да ви кажам, бармана си ме понапи. Тия бири по 15% доста добре влизат. Сигурно се напих, защото пробвам различни бири с различни проценти алкохол в тях. И да, сега ще мина до магазин, взема нещо, прибираме се и няма какво ви снимам, направо да се виждаме. Айде, добро утро от последния ден. Сега пак съм дошъл тук да ям. Гледа си супа и някакви кюфтета с гъби. Сега ще ги пробваме. Супата е с картофи, ориз и някакво месо.
на обикновена супа. Картофите, кюфтетата. Само да не се опръскам. Нищо специално. Супата й давам 8 от 10 супа. Тия кюфтета 4 от 10, да я знам. Я съм по-хубави. И компотчето, разбира се. Взимам си ушута 50 цента и за това. Сега ще наям и ще ходим към университета. Ай! Значи отидох до едно магазинче, накупих магнитчета, някакви сувенири и в момента съм пред самия университет. Сега ще го покажа отвън. Was and the president gave the donation of the land construction. Значи отказах се да го гледам вътре. Това си е просто някакъв музей на университета. Снимах ви вътре до касата горе-долу. Мисля, няма смисъл. Този ден бях в доста по-як музей. Защото гледах в интернет, не е кой знае какво вътре. Като миналия. Отвън сградата е доста добра. Тук сега има някаква друга катедрала. Към нея ще хода. И после отиваме към една улица, към парламента, мисля, че после. И да. Само искам да видите тази цялата опашка. Сигурно има над 30 човека. Всички се редат. Мисля, че за понички. Или за пица е това. Не. За добра паскарница. Сигурно са понички. Като гледам отвънка снимките и вътре колко понички има. Гледайте колко народ. Чакат си хората. Какво да правят? Ама то днеска е четвъртък, днеска е празника на поничките при тех. Те сега се сещам. Просто си викам кой ден сме, този четвъртък. Явно с малко ще ходя и аз да взема от някъде поничка, ама ако има така опашка, ще няма да чекам. Ще не ми се реди. Его е братчето тоня ден. Тук копа диаманти, его махаме. It's for me? Thank you. Wait. Аз ще му дадем някой лев. Did you take euro? Чей, бай. Дай, силно. Хард. Юз. Че аз съм се объркал. Това не е бил парламента. Това е бил просто друг музей на Вроцлав. Това е тази жълта сграда, даже отгоре си пише. Зад него има една много хубава градина. Ще отида до тази градина. И да, няма смисъл да влизам, не ми се влиза. Бех вече в музей. Излишни пари си фърля просто. Значи принципно е това градината. Това вътре тази сграда е музея. И сега ще питам, тук пред мен има и скейтъри. Дали говорят английски, да ги питам за поничките, защото всички ядат понички. Hi guys, do you speak English? He speaks very well. So I just have a question, why today everyone eat donuts? It's Tłusty Czwartek. It's like It's Fat Thursday. Fat Thursday. Aha, so every Thursday or only this month? No, only this time a year. One time a year. Aha, not every week. No. Oh, okay, thank you guys. Have a nice day. Значи чухте ги, това е дебелия четвъртък, явно само един път в годината, аз мисля, че всяка седмица. Сега тук съм на някакъв площад, някакъв голям площад, обаче го строят
Сега ще ида към тази сграда е там. It's okay. Споко, брат, споко. Ето там ще отида. Не знам какво е това, някакъв замък. Тук има някаква друга сграда, някакво лице. Не знам какво, тук правят трикчета тия. Дай! Яка енергия. В момента съм на една улица, която трябва вечер да се мине през нея, обаче сега в момента минавам тука. Тук вечер тези всичките табелки светят, неонови. Ако вечерта имам време, ще мина от тук пак, обаче малко далечко. Е тук цялото. Светва като Лас Вегас, ще оставя някакви клипове да видите. Сигурно лятото тук е много готино, пълно с народ. Тук има някакви графити, цялата стена е изрисувана. Ще видя надолу какво има. Иначе да. Ще ви покажа клип просто как изглежда. Значи обиколи горе-долу всичко. От тази улица нямаше кой знае какво. Центъра го обиколих, повечето паметници, повечето църкви. Сега директно отиваме към Sky Tower в Вроцлав. Айде. Искреното мнение за Полша. Готино е, като си турист, обаче да живея тук, мисля, че не, по-скоро не. Някакво много потискащо. И буквално само един ден имаше хубав, все едно със слънце. Останалите дни бяха някакви мрачни. Готино е така да го видиш за един път, ама да мисля, че да живея тук не е моето. И хората са някакви много, да я знам. Странни са. Или поне не съм свикнал, не знам. Не са като балканците по нашия край там. Сърбия, Румъния. Бая по-странни са. Всички са някакви бледи, руси с сини очи. Абсолютно всички. Не знам, много хора са с сини очи, са руси. Какво става с тия тук, не знам. Между другото, с нощи имах нов съквартирант в хостела и го питах, що всички са с руси очи, с сини очи, аз по руси. Защото той е поляк и ми обясни, че преди години, като са дошли хора тук да живеят, имало много сняг и са еволюирали да свикнат с снега и очите им са се променили от кафяви там зелени, не знам какви са били, в сини. Да свикват все едно с отразяването на слънцето от снега. Явно сините очи по-добре го възприемат, нещо такова ми обясни. Ама... Да. Айде да ходим натам. Че е много студено, много е студено. Пристигнахме и сега отивам ето тук горе. Айде. Да ви кажа факт за самата сграда. Това е най-голямата жилищна сграда в Полша. 212 метра е висока. И вътре живеят хора. До 50 етаж стига с асансьор за 50 секунди. И отгоре може да се види планината Снежна или Снежка, която е на 100 км от тук. Представете ли си? Значи тук се влиза. Това се ходи горе. Сега си покажем билета. Неже готино. Значи отиваме до 49 етаж. Na całą górę teraz jedziemy. Tak szybko jedziemy. Tak, bardzo szybko jedziemy. No normalnie. Jedziemy tam raz, będziemy na piętrze, się jedzie. Рано в Нью-Йорк беше по-добро. Pojechać ile, bo jedziemy na piętrze. Szczęko poruszaj, to puści na muszę. Czyli mnie na tym.
Направо ще ми заглъхнах. Готови ли сте за гледката в Вроцлав? Сега ще видите целия град. Robi wrażenie, co? Aż ten... To jest most. Tak było? Tak. A Natalka mieszka. Natalka będzie zrobić tego mostu mieszka. За сравнение, аз бях ето тук е площада по средата и ето на ние двете коли бях онзи ден. Бе, нависоко сме. Аз при малко бях до тази църква, да видя отвътре. Доста готина църква беше. И сега съм над нея. 50 етажа. Тук с братята малко. И тук изглежда доста добро. Готино е направено, обаче единственото, което не ми харесва, единственото нещо, което не ми харесва, е, че половината етаж е на ресторант и ако хората седят, ти не мога да се насладиш на гледката. Ето какво става. И ако чуете как снимам за Instagram, ето с този трипод и ето това дистанционно, цъкам го и то снима. Не питайте колко се мъчим с това. Много е трудно като си сам. И така, приятели, тук ще закрием влога. Това бях 4 дни във Вроцлав. Надявам се клипа да ви хареса и да ви бъде полезен. Всички локации заслужават, които видяхте. Препоръчвам ги. Задължително се обличате топло, ако идете през февруари, защото тук е доста студено, защото е северна държава. И да опитате супите, които видяхте. Много са хубави. Надявам се видеото да ви е харесало и се виждаме в следващото. Айде! Чао!